От днес прекратявам моето участие във всички срещи с обществеността, организирани от Политическа партия Величие. Призовавам моите последователи и симпатизанти да разпространят във всички населени места в страната и извън нея, че Политическа партия Величие само и единствено господин Ивелин Михайлов и неговата псевдоикономическа групировка от сламени и зависими хора, както и че целите на тази организация не са партийни, нито идеални. Доказателствата предстоят подредени, проверени и годни. Вероятно сте разбрали, вече от няколко дни големи проблеми в партия Величие. Доста материали излязоха по отношение на партията. Ивелин Михайлов направи не едно или две изявления. Отделно някои ютубъри, като Киро Брейка и Цанов също излязоха. Цанов защитаваше полковник Марков. Киро Брейка пък излезе и каза, че е бил заплашван от Николай Марков. Впоследствие самия Ивелин Михайлов, той също излезе и той каза, че е заплашван от Николай Марков. Малко по-конкретно, Ивелин Михайлов твърди, че е заплашван от Николай Марков, като му е казано, че той ще бъде заличен по всякакъв начин, първо икономически, след това и физически. Претекста на това нещо е, че Ивелин Михайлов трябва да спре да се намесва в политическия живот, един вид да спре с тези изказвания в медиите и този начин на говорене, защото така се пречело на работата на групата, на парламентарната група на Величие вътре в парламента и че по този начин Величие не може да подпомогне работата на самия парламент. Най-общо казано, според думите на Ивелин Михайлов, Величие е трябвало да изиграе ролята на, така да кажем, патерица на ГЕРБ и ДПС за съставяне на правителство. Разбира се, като това било настояване от Николай Марков и други, които са по-приближени до него в партията, като Виктория Василева и Дарин Георгиев, наколкото разбрах, на което Ивелин Михайлов се противопоставя и се стига до това нещо. Киро Брейка от своя страна излезе и той каза, че бил заплашван, понеже много говорил против партията. В интерес на истината, чак толкова много да е говорил против партията, не ми е правило впечатление. В интерес на истината, той подкрепи Величие доста силно. Им направи доста голяма реклама в своя канал, но сега явно нещо не му е харесало на Николай Марков и е заплашвал Киро Брейка. Това са думи на Киро Брейка, който е пуснал и запис в неговия Patreon, но това не съм го слушал. Попаднах на един друг запис. Не знам дали става въпрос за същия, но на един запис в YouTube, където Николай Марков казва, че Киро Брейка можело да изгори като факел във всичко това и че Киро Брейка се е обръщал срещу тях. Също така Николай Марков казва и думи от рода на това, че ето виж как Кърбовски се обърна срещу нас, въпреки парите, които он получи. Сега дали това е вярно, дали това не е някакъв изманипулиран глас, знаете, че всичко се манипулира изключително лесно. Не знам, но ако съдим по тези белези, съответно се оправдават много неща, които се случват вътре в тази партия и между Николай Марков и Ивелин Михайлов. Друго, което стана ясно от всички тези изявления в последните дни е, че Ивелин Михайлов е обещал на Николай Марков да го направи председател на партията. Разбира се, Ивелин Михайлов продължава да говори, че е нелидерска организация и така нататък, само че, както съм казвал и преди, няма как да е нелидерска. Та обещавам е да го направи председател на партията, това не се е случило. Същевременно той продължава, Ивелин Михайлов продължава да казва, че е само член на партията. Същевременно как пък обещава нещо подобно. Според мен просто трябва да излезе и да каже, че той си е официалният ръководител на партията и да приключи всичко, защото това с обикновен член на партията просто някакси не върви сред хората и хората не са толкова глупави. Ясно е, нали, кой ръководи това, което се случва в партията. Разбира се, партия Величие, тя си има председател, жена на име Албена Пекова, но пък ние не чухме едно нейно изявление нито преди изборите, нито след изборите, въобще едно изявление нямаше нейно, така че просто да излязат и да кажат с истинските имена, нали, кой какъв е. Крайна сметка, що ми Ивелин Михайлов може да обещае подобно нещо, явно има силата да го направи. После той излезе с друго изявление, като каза, че е имало събрание, където се е гласувало, но пък не се е достигнало до кворум, с който да изберат Николай Марков за председател на партията. Аз имам един друг, така да кажем, като едно друго питане, може би по-скоро, защо ме обещало подобно нещо. Може би защото един вид като цена за това, което Ивелин Михайлов да му плати за това, че е изнесъл кампанията на Величие, защото няма какво да се залъгваме, независимо какъв е Николай Марков.
дали се е предал или не, и сега те първо има да гледаме още сумата изявления. Той е човека, който изнесе кампанията на Величие, и хората гласуваха за Величие именно на 90% заради Николай Марков. След това, че вече той самия Николай Марков се отметна доста от тезите си по един или друг начин, и че започна да говори още по-завуалирано, това е вече отделен въпрос. Но по отношение на самата кампания, наистина това, тя бе изнесена от Николай Марков. Сега обаче той се дискредитира и не съм сигурен, че може да изнесе и наполовина толкова успешна кампания, колкото тази последната. Излязоха и други представителки от партията, които дадоха изявления относно казуса за разцеплението във Величие, където споменаха, че те са били притискани от по някакъв начин от Марков и приближените му, за да вземат решения угодни на тях самите. Като, например, това за вписването на Марков като председател е имало така натиск относно говорене от трибуната на Народното събрание и такива неща. Сега стоят много въпроси на дневен ред. Беше попитан Ивелин Михайлов евентуално при следващите избори какво ще бъде положението. Той каза, че евентуално той ще оглави листата на Величие на следващите избори, защото няма как да стане по друг начин, тъй като явно трябва той да е вътре в парламентарната група, за да може да контролира нещата. Няма да стане така, като стоял отвън. Той направи други, но въобще много изказвания по отношение на Марков. Може да намерите материалите, но само някои от тях ще спомена. Той казва, Марков не може да организира нищо, че се е бил мъчил 5 дена преди да го пречупят, че Марков се е обърнал срещу него вътре в Народното събрание. До тогава всичко е било наред, според думите на Ивелин Михайлов. Иначе на мен ми направи впечатление от този конкретен запис това, което Марков каза за Киро Брейка и Карбовски. За Киро Брейка вече го коментирах. За Карбовски казва, че се бил обърнал срещу тях и така нататък. Аз лично не съм намерил къде Карбовски точно толкова се обърнал срещу тях. Имаше едно предаване на Карбовски с Дачков, но предизборно студио, да кажем, беше. И там Дачков той беше така доста остър език и по отношение на Величие, но крайна сметка всеки си решава как да говори, но мисля, че Карбовски го отнесе покрай Дачков тогава. Но не, според мен не беше редно да бъде нападан Карбовски конкретно, нито пък Киро Брейка, понеже те наистина бяха една страшна трибуна за Величие в предизборната кампания. Постоянно ги пускаха, постоянно им даваха изявления, коментари, интервюта, така нататък. Така че това не мога да кажа, че ми направи някакво добро впечатление. Ако имате нещо конкретно, което Карбовски е провокирал Марков, пуснете линк да видя. Просто ми е обягнало. Марков също така в конкретния запис коментира, че не се знае дали Брейка е помогнал или навредил на имиджа на Величие, и не се знае дали господавателите ще ли да бъдат по-малко или повече. Аз ви гарантирам, че той е помогнал, защото съм следял и коментарите, и реакциите, и всичко. Така че това си е мое мнение, но това е страшна трибуна. Все пак Киро Брейка, какъвто и да е, може, нали, да се абстрахираме от коментарите му и всичко. Тук става въпрос за самата трибуна и самата гледаемост, която той предлага. За това става въпрос. И че Киро Брейка така придаде един, ако щете, и народняшки вид на Николай Марков, особено на Ивелин Михайлов. И сега, понеже го казвам това за народняшкия вид, искам да вметна нещо, понеже вече става едно голямо разцепление, то е станало вече, и се стига до там едва ли не хората да избират от тези, които подкрепят Величие, между Николай Марков и Ивелин Михайлов. Според мен лично, още, нали, не сме чули официални изявления на Николай Марков и така нататък, но според мен лично тази битка Николай Марков не може да я спечели срещу Ивелин Михайлов, защото има един много важен елемент в цялата ситуация. Николай Марков е човек от системата, сами знаете, НСО и така нататък. Самия той излиза, нали, с титлата си напред, полковник, пък подполковник ли и така нататък, сега както иде, нали. Става въпрос, че той самия, нали, по някакъв начин го изявява това нещо, а и то не е някаква тайна. Тоест той си е системен човек в службите. От другата страна имате един човек, който към момента се опитват да го изкарат, един голям измамник, но за момента, често казано, не са успели. Естествено говоря за Ивелин Михайлов. Ивелин Михайлов по-скоро си спечели така едно име на човек, който си е народняк, човек от народа, човек, който говори на езика, така да се каже, на народа, не лаконичи с разни политически клишета,
Мисля, че той си спечели доста повече така доверие тук последните месеци и много трудно хората ще се обърнат към Николай Марков в този случай. Защото един вид поставяте човек от народа срещу човек от системата. И в това отношение изключително трудно човек от системата наделее. Иначе по отношение на Ивелин Михайлов, защото знам сега някой, нали, какво ни се върти в главата за пирамидата, исторически парк и така нататък, нито е доказано това нещо, нито пък мен ми прави впечатление по отношение на Ивелин Михайлов, че те казват това е пирамида, измама с акции и така нататък. Един не излезе да каже от измамените как става всичко това. Нали, с колко е измамен, как е измамен, нали, просто, или пък аз ако съм пропуснал, пак дайте ми линк, нали, нещо да видя или да прочета. Но постоянно се сипят някакви там обиди и нападки към Ивелин Михайлов, но не съм видял нещо конкретно от някой, нали, който е бил вътре в нещата да се оплаче. Сега, по отношение на самия исторически парк като такъв, аз съм човек, който харесва историята и няма как да остана равнодушен. Не мога да кажа, че това нещо не ми харесва. Разбира се, хубаво е, смисъл, направено е наистина. Прави се както трябва, чисто визуално. Сега вече вътре как е направено и с какви пари, нали, там да си го... Щом считат, нали, че нещо е наредно, да си го разследват сега и да си го съдят, нали, ако е така. Аз нито съм вътре в нещата, нали, как са изкарани парите да се направи това нещо, нито нищо. Така че чисто като идея е нещо, което мен лично ми харесва. По отношение на Николай Марков, за сега виждаме само разни постове в Фейсбук. Не съм видял все още да има интервю с него, но сигурен съм, че ще излезе в даден момент да даде неговата гледна точка и неговото становище. Ето какво казва във Фейсбук. От днес прекратявам моето участие във всички срещи с обществеността, организирани от политическа партия Величие. Призовавам моите последователи и симпатизанти да разпространят във всички населени места в страната и извън нея, че е политическа партия Величие само и единствено господин Ивелин Михайлов и неговата псевдоекономическа групировка от сламени и зависими хора, както и че целите на тази организация не са партийни, нито идеални. Доказателствата предстоят подредени, проверени и годни. След това излезе вече и още нещо от страна на Ивелин Михайлов, а това е, че иска премахването на Николай Марков и Виктория Василева от парламентарната група, което пък бе придружено с други постове пак от Николай Марков, пак във Фейсбук, който казва: наближава часът на истината, маските на истинските предатели и лъжци ще станат ясни. Ще стане ясно и кой е тотално зависимият човек, влязъл по принуда в ролята на обществен и медиен циркаджия. И тогава всички гласували за идеята ще разберат, че не са сгрешили и не са били излъгани от депутатите. Има две ключови и изключително важни гласувания в парламента, от които зависи цялото държавно управление, председател на парламента и избор на правителство. Всичко останало са приказки за наивници. След час предстои избора на правителство, гледайте и мислете. По-късно ще кажа няколко думи за самото гласуване за избора на правителството. И вторият пост, който забелязах, че пуснал Николай Марков: днес е ден на изпитание, предстои ми да взема тежки решения. Има и такива дни в човешкия живот, вярвам, че има Бог и той гледа във всяко човешко сърце. Нека днес погледне всичко и внимателно в моето. И да реши. Той да реши, не грешниците, като всички нас да решават и да съдят. Понякога всичко приключва за миг, малко хора го осъзнават. Последното беше така доста завуалирано и лаконично, считам да кажа, но това не е първото подобно изказване или подобен пост от Николай Марков, така че не е нещо, което, нали, да ни накарат чак да повдигаме вежди, просто чакаме да излезе и да говори по-конкретно. По отношение на гласуването в Народното събрание за кабинета на ГЕРБ, вече сте разбрали, че той е отхвърлен. Всички гласуваха против, освен, разбира се, самите ГЕРБи, 30 от 45-те депутата на ДПС, като останалите 14 гласуваха против и един гласува като въздържал се. За разцеплението на ДПС, вероятно също сте чули, Пеевски се опита да овладее цялата партия. Знаете, там станаха големи сътресения още преди гласуването. Сега Пеевски се опита да овладее партията. Както сте чули и сте разбрали най-вероятно, се е сблъскал с почетния председател Доган и там е станало така, да кажем, едно единоборство за партията и виждате резултата от всичко това. Цели 15 човека от парламентарната група се разграничават от останалите, от общо тези, които са били 45. Така че при ДПС нещата едва ли ще се подобряват. Пеевски пък е казал, че ДПС продължава работата си със своите 30 евроатлантически депутата.
което би трябвало да се подразбира, че едва ли не тези 15 ще бъдат изхвърлени от парламентарната група, кой знае, предстои да видим и това. Това е в общи линии, което стана само последните няколко дни. Мисля, че някои от въпросите, които са поставени, са с ясен отговор по отношение, примерно, на Николай Марков. Мисля, че е ясно, че той трудно ще продължи да бъде част от величие. Ще е интересно как Ивелин Михайлов ще си изиграе картите до следващите избори и дали ще успее да убеди тези, които са гласували за Николай Марков на предните избори, сега да го направят същото, само че за Ивелин Михайлов, който пък да представи същата тази партия величие. Все пак има време до тогава. Иначе втория мандат за ДПС, там знаете, че няма как да стане да се осъществи правителство. Третия пък не е ясно на кой ще бъде даден, но на който и да бъде даден, предвид тези сътресения в парламента,